Какво става, хора? Днес ще играем на Food 16 Food Draft Simulator. Ето отгоре се пише. Да започваме. Ще изберем схемата 4-3-3 атак. Бейл, Азар, Морган, Ериксън, Чизъл. Бейл, разбира се, ще вземем тук. Суарес или Ибрахимович. Ще вземем Суарес. Роналдо или Неймар, хора. Много е трудно. Ще заложа на Неймар. Пол Погба. Гомеш. Ето и не мога да го прочета, бе. Ма ще вземем Ракитич, да може да се комбинира с Неймар. Ще се пробвам да направя испански отбор. Зато че има ли някъде испански играч, ще го взема. Гарим. Валери. Кой да вземем, хора? Кой да вземем? Не ги познаем играчите много добре. Тъй, че възможно е да правя грешки. И то почти винаги. Дани Алвеш. Пике. Страхотно. Така. Няма да вземем Патрис Евра, ще вземем той. 82 вратаря, да видим кой ще е. Да взимам ли на вас, хора? Да взимам ли на вас? Айде, взимам на вас. – 98 Кейминстри, 86 рейтинг. Може би не е добре. Почваме с резервите. Взимаме Фостър. Тито. Тъй го направим. 100 Кейминстри, 85 рейтинг. Ами мисля така да оставя отбора и да се взема резервите. И после като съм готов на цяло да се взема и менеджера и нищо да не барам, да не слагам никой от резервите. Айде, този бразилеца ще го вземем. Охо. Този го взимаме. Санти Казорла ще го вземем. Кристияно Роналдо, хора. Резерва. Ахил Ди Мария. Мартине. Барта, брат. Барта, де. Менеджер сега. Вангал, не, няма Вангал. Ще вземем там пък който да е. Няма важно. Искам да спра видеото за малко на стоп.